Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играем Trudelwoods. Това е една нова игра. По-скоро тя не е нова, но за мен е нова. В която се разказва за една жена, която си е изгубила детето. И сега тя си спомня какво е станало преди то да изчезне. И сега, ние трябва да го открием. Накрая четох историята, че трябва да го открием някъде си, забравих къде беше. Но то си го пише в Steam-а. То си го има като резюме за какво се разказва за играта. Мисля, че ще бъде интересна, понеже е уж хорор игра до някъде. Инди хорор игра, която е с история, което ме радва, защото аз обичам такива игри. Знаете, преди време за Хелуин играх The Park или нещо подобно. Пак жената си беше изгубила детето и то накрая умря. Надявам се тук да не умре обаче. Така, да видим. О, ние тук ли живеем? Опитал съм се да включа графиките на Макс, мисля, че са на Макс, съм сигурен. Освен това съм включил и субтитрите, би трябвало. Сега ще разберем. Нека не изпускаме нищо, понеже в тези игри е много важно да гледаме абсолютно всичко. Ей, сине! Защо ще избягаш, бе? Сега ще го вържа. Чакайте, не са включени, не са включени това. Субтайтъл се така. За да може да говоря докато и те говорят. Добре, сега аз го управлявам. Моля ти, че мога. О, природа, колко си яка. Добре, нека ходим някъде да си поиграем. Е, добре, сега съм детето. И какво? Сега трябва да си изгубя нарочно. Защото са малко нещастнице. Fuck off, просто. Не мога да кажа, езика ми в момента не позволява. Искам да се полюшкам. Айде бе, гумо! Моля, искаш ли тука? Искам нагоре. Не мога добре. Продължаваме нататък. Значи трябва да съм някой идиотче, дето трябва да се изгуби нарочно. Тук има път. О, колко яко. Добре. А, количка, моля да бутам. Искам да бутам. Тук мога... Рито... I used to like coming to the cabin better when mom... О! Ай, това пише по-грозно от мен, бе. Аре, бе, Quebec. На български съм бил. Какво е този тюфлек тук, бе? Пикъп? Какво е това? Как мога да текстна... умря... Добре. Умрял гълъб. Да се чупим от тука. Няма какво да правим. Да, понякога играта дропва под 60 FPS, обаче ви не го усещате. Като клиповете са на 30. Смятате, аз ако стигам в момента на 60, то играта ще лаги сигурно на гъс. Не знам. А от тук моля се хвърля, бе. Така или иначе май не заслужавам да живея, най-добре да се хвърля, а? Ай, измоклих се. Моля, подкарам тази кола, бе. С каква регистрация? Я? Коя беше тази държава, бе? Ох, цвета, не е важно. Да видим сега нататък какво има. Трябва хубна някъде другата или да се връщам. Или трябва бъда пала в детенция и да ходя да се изгуба нарочно. Не, след малко ще ходя да се върна при майката. Ще имаме по пътечка. Той не там има пътека, не знам. Добре, нека просто ходим някъде, да видим какво ще стане, накрая да не падна някъде. Да си чупа нещо. Ау! Това езеро ли е? What the fuck, защо водата е толкова черна, бе? Паси тука сигурно. Айде! Айде! Ето къде, то ще умре! Добре, идвам. Окей, I'm coming. Окей! Яме! Колко съм красавен! Не е истина! Добре. Ай, моля да включа някакъв друг. Защото по принцип играта е third person. Ще да яко може и first person. Ядем пица! О, е! Оу! Якото ме е някакво пикселизирано. О. Има яка къща, не мога да отърка. Жалко, че това малко същество трябва да се изгуби и да прецака всичко.
Не знам дали тук живеем или сега почивка, но... Леле, не ми казвай, че... Защо ма трябва по къщата? Това сега го забелязах преди, не обърнах внимание. Не обърнах внимание. Вау! Добре. Синът просто може би искал да избяга от тая кочина. Не знам вътре как е, обаче... Sorry. Why do you have to stay up so late? You're always tired. Espen, I came here to work. You were supposed to be with your grandparents this weekend. Sorry. Just let me get some coffee. We'll go night fishing. Иначе, но яко се движат усти всичко. But it's dark outside. I'm sorry. Go get a flashlight and I'll come out with you. Тос пък страхливец, ей, навън е тъмно, ще го изяде нещо. Адано. Чакай, ма! Left click. Ау. Чакай, ба, аз трябва да не ти. А, така. Дръж. Дръж, няма кой да ми го изтръска. Мале, как говорят спокойно, то си речи, че ау, вътре болечки ли има? So, what do you want to do tonight? Mom, I'm trying to pee here! Искам да пикай горкия. We could make some hot chocolate? Mom! Нека му светя, нека му светя. Да му бреча. Моля ти, тропам бе! Да ти е по-приятно! Go away! Just wait up the path! I can't go while you're standing there! Okay, little man, if you say so. Е, ето защо е изчезнало! Арк! Are you done in there, Espen? И сега е изчезнало. Espen. А, те отиде! Stop messing around, Espen. I'm not in the mood. I mean it, Espen. Come out! Espen! Jesus, Espen, what are you doing? Sorry. I thought I'd see if I could scare you off. Ох, ето къде е. Ей! Ча та напласкам? I don't know if I want to make you hot chocolate anymore. I was only kidding, I'm sorry. Ей. Can we have hot chocolate? Okay, but don't scare me again. Айде върви. Washing the cups. Okay. Върви. Can I go down to the pier in the morning? I want to try to catch some crabs. I'm pretty sure you're not going to find any crabs. It's a freshwater lake. Anyway, the pier is broken and dangerous. Please don't go down there by yourself. Fine. Айде са. But I still want hot chocolate. Айде, тръгвай веш, ти направя каквото щеш. I'm not going to pretend that I was a great mother. Да, затова си изгубила сина. When Espen was born, I found, to my surprise, I felt nothing. My nightmare had come true, and I was left raising a child I didn't love. My friends became distant, and Espen's father and I began to fight. Але. I resented them both. Е, може да не се телепортираш. One day, Espen and me were alone. Спи. But as Espen got older, I slowly began to realize something. I love him. I did love him. I loved him so much I ached. He became my best friend. My favorite thing. And I lost. And I lost him. Oh yeah! Go away, Mike. We lost each other. And I don't know if I can forgive myself. Or Espen. Та, наистина по цял ден спи. И сега какво? Става и сина го няма, така ли? Espen? Why didn't you wake me up? Espen? Want some breakfast? Or lunch? Та, па не знае. Eggs and bacon. Не знае кое време. Guess he's out playing. Рит. Хай, мам!
You're always asleep when wake up. It's really boring going out to play. А тук има такова, добре. Ако не мога прочита. Ах, малко непослушно чудовище! Да разгледаме къщата, докато сме бъде. Espen's reflectors look nice in the sunlight, and his drawings fascinate. Go outside. Let's go outside, either gonna marry him. Ooh, it's freezing. What is he doing out in this cold? Where is he, brat? Espen, I hope you're not down on the pier. I told you that... Това човек ли е там? Hey! Не, не! Get away from my son! Не, синко! Jesus! Jesus! Espen, get away from him! Абе... Историята не пише, че са го отвлякли. Шит. Чакай, бе! Къде тръгна? No! Oh God! Please! Espen! Espen! Плувай! Дай му жено! Оф! По-бавно си... Не знам. Espen! Аз дето не мога да плувам, ще плувам по-бързо от тебе. Айде, бе, ретард! Но то така, ако се плува... Айде, маглата дойде. Излязоха известия. Плуваме на текста. Яко! Еми, Espen, чо си отиде? Espen! Това, ако не баща му, просто си залам главата. Ууу, achievement unlocked. Shocking news. What a shocking news today! Синът ми изчезва. Просто няма по-хубаво нещо от това. Иначе зареждането няма нищо. Зачакаме, защо излезе от под водата. А фак. Дай. Как беше слънчел? Ай, това е някаква такава викингска лодка. Преслав е отвлякал сина ми. Пресли. Маглата изчезна изведнъж. Окей. А така, цъкай си на телефона, няма лошо. Айде, приеба са телефона. Ей, нещо реално да има в тази игра, бе. Бас якото. Espen! Синко! Къде си? И ларате на пляскам. Espen? Shit, this can't be happening. Защо па не може? Ай, той като е Смералда. Пак това име. Чакайте, тази музика нещо не ми хареса. Защо винаги игрите трябва да имат тъпа музика? Защо не могат да има някаква нормална... Някаква нормална с песен? Да се сложи някаква напрегната, се едно... А, тук може би са спали. Едва ли то, защото идохме. Чакайте се, защо няма пътечки? Аз отде я знам на къде трябва ходя. А, има, добре, някакви тук очертания, уш, вратички. Сезам! Отвори се! Бра, отвори се. О, тук има! Иероглифи! Какво пише? Синът ви ще изгори в ада. Добре, няма проблеми, давайте. Espen! Спри да викаш! Ще събудиш самодивите и ще те изядат. Абе, нали не се стъмва? О, кралство! Фортрес! Нека го сърчам. Изтощена батерията. О, да, когато си с Nokia Svenerče. Ей, дърно това се щупи, дърно това се щупи. Ей, не се щупи, бе. Това е канибалско село, нали? О, тук има много хора, бе. Hello! Is anybody here? О, има кукички. О, бъчър. Тук е пуч от дотата, сега ще ни направи на кайма, дали сега ще ни хукне изведнъж от някъде и ще ни направи на каймичка. А тук има... А това е... Добре, светлина. Светлина в ръка. Къде бе? Това е заставено, не виждаш ли? I should look around. Да, точно трябва да направиш, нали? Сега като излезе от погрешен завой дядката. Ох, това скърцане е колко е яко. Колко обичам да скърца неща. Муха-ха-ха. Ей, Little Piggy, къде си? Аре, де. Абе. Мокра ли съм отзад? Героя ми, по-скоро не аз. Това прозвуча грешно. Но изглежда... Open door. Да, много яко се отвори. Окей. Нямаш грижи, брат. Защо тук е толкова прашно? Някой да почисти! Чистачка! Няма чистачки.
Е, защо всичко умряло, бе? О! Ето го! Преслав! Същия, нали? Просто... Вижте! Същия! Така! Да продължим нататък. О, намерихме някакъв артефакт! Какво е това? Идвам, сине, идвам да ти смена памперса, че то спи, че няма да се сети. Добре, не ме интересува откъде ги е имал или какво ги е правил, няма да чета. Си говоря. Абе, тихо бе, жена бе, не си говори сама, ще помислят за луда и сега ще... Като ги знам какви ги има. И вълк ще вземе да те мине. Ей, сега накъде да върва бе? Лелей, започва да гърми. Налаво ли надясно ми? Налаво много ясно. Бум! Да, ако мога да го прочета, ще е яко. Появят се някакви калани, които светят. Много яко. Екичка. Да бе, не могат. Аз тичам от половин час и не мога и ще кажа, че не са далеч друг път. Аз като знам игрите как ги правят, те се телепортират тия, дето отвличат деца или други простоти. Аз никога не мога да телепортирам, обаче винаги тия, които са престъпниците. Е, не се стъмвай! Не! Страх ма! Между другото играта е 9 гигабайта, което ме... Така, стреснам, викам си, да фак, в принцип тия игри ги правят по... Айде. Туфарто джамп, да, защото изобщо нямам опция да скачам. Просто спейса не работи. И трябва да ходя сега надолу. Добре, налава ли надясно? Този път съм надясно. Подсказва ми го, вътрешното ми аз. Кое е това дърво? Между другото, забравих да добавя в началото, играта ми я давах от Кимейлъра и просто... А, труп! Е, това му е якито бе, какъв флашлайт? Този го е съвлякал! Тук има... Нали някой ще те чуе. А да, ти стой тука, па идваш. Право на тебе. Да. Черен екран. There's... No in the... Деня, what the fuck, това какъв то сраня, че имат. Между другото, играта е на глави, което е яко в момента. Май минах на втора глава, или на трета, не знам. Мисля, че първо трябва да е... Не, всъщност е тия зареждане, трябва да са главите. Ох, стори да си говориш. А, това са... Жената може би разказва... Вълк, маймуна, куче, кво си? Маймунки! А, колко ти обичам! Та има по-добра физика от мен, просто не е спрял да тича от милиони години. Не знам колко глави играта, но ще я доиграем. Може би няма да е първият епизод, ама... What the fuck? Сега, но тук сме, нали? Тига сме плували. Абе, аз не дойдох ли от тук някъде, бе? Тук няма ли лодката? Е, не, това е някакъв друг бя... Оооо, тук че са още един. Аааа, лев... Ой, абе, не, това не ви трябва. Добре, нека го включи. Чувам някакъв плач. Аз ви казвам, те са направил... Оооо, камък мечта. Така... Ей, това е някаква гарга, бе. Плач. О, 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 something! It's burning, окей, да видим. Оу, умрява животно. Яко. И хора там не мога мина, нали? Е, защо? Път защо си блокиран? О, мале, това е. Добре, минато. Що за забога човек ще краде дете? Сега знам, че бобреците са скъпи и искат да си купат айфони, ама много искат май. Не може да се продадат техните, защото трябва да използват на стена ми бобрека. Читам дем!
О, нещо намерихме тука. Така. Чудовища! Чудовища! Не, флашлайт, изгаси се. А брат, не! Не! Аз си казвам, че ще ме изнасилят! Вадим! Тя, знаех си, че има педофили в тази гора, бе! Знаех си, че има, бе! Просто от самото начало очаквах, че ще има нещо изрудско. Но защо за бога камък? Странна работа, добре са какво? И, пак съм тука. А, то си пише... Напред има чудовище. О, това е картинка. Окей. За напред ще знам. Ето го. Вие все още. Добре, няма ли някаква друга пътека, някакъв друг начин да мина това нещо? Защо? Ай, моля да... Клекна по някакъв... А, клякам. Добре, ма то се висок, то ще ме види. То става голяма задница, дето имам, базикам се. Ани ме не бива да си на 1000 години, ще ми мармори тука. Кажете ми, че има само един такъв изрод. Казвай тука, моето момиче, казвай тука! Къде вие то спор, бе? Страх ме да си включа флашлайта. All of it's true. I can't explain it. I can hardly believe it, but it happened. The moon. When I was young, I found some photos of my parents in an old shoebox at their house. I was looking for Christmas presents. They looked so young and in love before I was born. I remember they didn't look like the people I thought I knew. Морско чудовище! Something different about them I couldn't understand. Или остров. I was lifting a veil, and I knew these pictures weren't for my eyes. The island was like that. The journals, the troll, the broken moon. I wasn't supposed to see those things. I was intruding on something secret, and I didn't belong there. Мемуно! Ти спинираш ли, бе? Але, ще шибам. Ще скъсам, брат. Това е нести... Ой! Нещо май изплува. Ран! А, тук има още едно такова. Alive! Да. А, да бе, жерва, да мири си тъпия син! Страх май. Зазикам се. Я да видим сега. Чувам бухали или сови. Не ги... Нямам... Не правя разлика между тия животни. Тия са еднакви изроди. Вратичка! Сега ще влезам с фронт кик. А! Але! А! Има нещо. Зачита. The water. Something in the water. Да, знам, че има нещо във водата. Има отново чудовище. Само че не го виждам. Hello? Hello?
let me go, coward! Why let me go? You stabbed me! You whore! Тази ще убиш мъжа! Чу се как... Се дави от кръв. Все още не съм видял педофилчето, което ме преследваше отпреди. Оле боже... 26 минути вече играем това нещо! Аре още малко. Аре още малко. Ето да не бързам, че... Видяхте какво пише там, че има от уния изроди. Айде това. Мърдам се! Нещо изръмжа от водата. Не мога кажа една дума на кръст. Май минаме към следващия чептър, но... Хайде не че пичове. Време да приключваме, няма да продължаваме напред. Надявам се играта да ви харесала колекшъни, какво сме намерили, някакви тъпи нотове. Няма що, драго мен. Това ще бъде всичко този клип, надявам се играта да ви харесала. Ако искате да я продължа, чукнете този лайк бутон, за да видите, че ви харесва. След това може да напишете коментар с мнение за играта и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Боли чак сме на 6 клип. Бай-бай!